Wolf Ziedelman 114 мм. Машината е произведена 2012 година. Просто е като нова. Предлага се в изцяло заводски обновена с пълния инструментариум, 1 година гаранция, доставка, монтаж, проби и обучение в цената 6500 евро плюс ДДС. Казахме решетката 114 мм. Изключително компактна е машината, готова е за монтаж. Тук имаме ключа с двете скорости. Лоста за изваждане на шнека. 100% инокс. Машината е готова за въвеждане в експлоатация. Приемният бункер е доста голям, за около 2-3 касетки да сложим вътре. Пълният набор инструменти, бъбреци, решетки, ножови, абсолютно всичко е в цената. Казахме 6500 евро без ДДС. Цена към момента 7 януари 2026.